Сега ще ви покажа какво е да си брокер. Когато ти дадат имот, който е обрасъл, който не може да стигнеш до самата къща да я видиш, правиш невъзможното, за да може да продадеш имота и да си в полза на собственика. И сега ще влиза през прозореца. Скайте палци да не попаднат. Вижте, но ме е страх да няма някой змия. Здравейте! Днес съм в село Владислав, област Велико Търново, за да ви покажа имот, който предлагаме в Ремакс на цена от 4000 евро. Има един малък проблем. Единственото нещо, което в момента се вижда, е част от покрива, който изглежда добре. Но в момента не можем да стигнем до къщата, за да разберем колко стаи има, в какво състояние и така нататък. Аз обаче днес съм дошла специално до тук, за да се опитам да поправя път до къщата, за да разберем все пак какво точно предлагаме. Та стискайте ми палци да успея. Поне открихме къде се намира вратата. Сега се опитвам да направя път до там. Тук е една услужлива баба, която е в съседство с тази къща. Ми даде една брадва. А сега ще ви обърна камерата да ви покажа докъде трябва да стигнем, за да влезем в къщата. Ето това нещо цялото. Трябва да го отсечем и там се вижда една вратичка. Като тук може да се види покрива. Продължаваме. След час и нещо достигнахме до къщата. Така, от тук ще влезем през прозореца, тъй като вратата е заключена, а собственичката няма ключ. Историята за тази къща сега ще ви я разкажа набързо. Собственичката на къщата се свърза с мен, тъй като това е наследствен имот. Тя живее на другия край на България. Не иска да се занимава с тази къща, не представлява интерес. Иска да я продаде максимално бързо. Затова и цената е такава. 4000 евро. Като къщата е с двор от 1150 квадратни метра. Като двора е буренясъл. Честно да ви кажа, не мисля, че двора ще се окоси, тъй като тогава цената ще се оскъпи. Сега ще лезем вътре да видим каква по-точно е къщата. Стискайте палци да не пропадна някъде. И влизаме. Та-да, вече сме вътре. Сега ще обиколим къщата. Не знам докъде ще може да стигнем да ви я покажа. По принцип, ето това тук е вратата, през която трябваше да влезем. Това там е двора, но аз лично не мисля да слизам долу. Достатъчно работа, мисля, че. Сега, нека обиколим да видим къщата внимателно, тъй като може да паднем долу. Не мисля да обикалям цялата къща, тъй като наистина ме е страх да не пропадна. Но какво да ви кажа, къщата конструктивно не е здрава. Вижда се, тук е влязло и дърво в самата къща. Сега ще ви обърна камерата, за да ви покажа. И сега, ако ни се убия, няма кога. Стъпала съм на това, което не се знае от кога е направено, но искам все пак да видя и долния етаж
Мисля, че няма да падна. Но какво представлява? Така, тук долу е първия етаж. Аз няма да слизам, тъй като после не мога да се кача. Но се вижда, да, на 2 етажа е къщата. Искаше ми се да ви снимам малко повече самия двор, но няма да се получи. Това беше от мен за днес. Ако този имот представлява интерес за вас, звънете ми на посочения номер. А за всички останали, знайте, че работя както с купувачи, така и с собственици. Независимо дали търсите вашия нов дом или имате имот за продажба на пъпа на центъра или на някое забравено село, както разбрахме, не се плаша от нищо и невъзможни неща за мен няма. Търсете ми и да действаме.